фронтмен и неформален лидер Слави Трифонов. Тази вечер, здравейте колеги. Добър вечер. Здравейте, здравейте на всички. Здравейте, радвам се да видя. Господин Сашо, господин Светло, господин Вълчев и господин Петров. Здравейте, извиняйте. Рипнах масата малко така. Заповядайте, чувствайте се удобно. Да. Добър вечер. Здравейте. Нали го казах вече 6 пъти. Кой да. Сега? Си любезен, нали сме домаки? Всички купони започват леко спечено в началото. Сега, че сложих тъмните очила, всъщност те са с едно с да се правя на тъшкар, просто или тешкар се казваше правилното, просто имат определени диоптри. Тъшкар идва от друго, тешкар е от друго. Тъшкар е човек, на който му големи. Да, да. Тъшкар е. Тъшкар е. Ако искате да мога да ги сваля, не, не ви притеснява това. Не, ние се знаем, че не сме загледаме, така че. Окей. Аз съм на гости на вас, защото вие решихте и ме поканихте по случай последното предаване, последните предавания 16 години Кокобен. Всъщност логично е, да. Понеже жара е такъв, 16 години Кокобен, представят се различни изпълнители от Кокобен, хора да. Свързани с историята, тази славна група. Да. В крайна сметка да дойде и нейният фронтмен, така да се каже. Да. Който да разкаже някакви неща, които най-вероятно не са разказвани. Добре, значи аз съм и на гости на вас и аз, вие ще ми задавате въпроси. Да. А пък аз ще отговарям на въпроси. Стига да имаш желание да отговаряш. Имам желание да отговарям на всякакви въпроси. Нямате ли място да седнете ми мистърчите? Не, така ни е по-удобно. Така ни е по-удобно. Окей, да. Okay. Малко така като прокурори. Ема, нали водещите трябва да са малко по-високо и добре, окей, хубаво. Също вие ми гостувате често, за първ път аз на вас. Така ли? Да, и чувствате много приятно. Окей, добре, слушай ви сега. Както се казва, сбъдна се мечтата на идиота. Добре, окей, слушай ви. Преди, господин Сиромахов, позволете ми. Заповядайте. Преди да ви задам какъвто и да било въпрос, аз от името на... Можете ли да пееш, защото гледам, че сте извадили рояла с господин Димитров, който е сега. На моменти да, на моменти не. На моменти да, на моменти не. Окей, от вас зависи това. Да, точно така. Преди да ви зададем какъвто и да било въпрос и преди да ви накараме да изпеете каквото и да било, искаме да подчертаем това, което знаят колегите ви, но част от зрителите не знаят, че вие сте един изключителен изпълнител в световната музика, най-вече заради благия си характер. Значи вие сте популярен с това, значи вашия мек глас идва не просто като някакъв тембър или като звучение или като тоналност, просто идва от характера ви. Кой искаш да кажеш? От характера извира една изключителна доброта и в знак на признателност към вашата благост, която вие имате, когато пеете. Нали ирония е това, нали? Никаква ирония не е това. Сарказъм. Ние имаме една награда за вас, тя е много скромна и много мъничка, сега ще ви я връчим след секунди. Тази награда е за най-мек и благ характер. Вие изключително рядко се ядосвате. Когато все пак ви се случи, говориш това сега. Моля ви, яхнете тази малка метлича. Улетете около битви и след това се върнете да попеете. Въпрос е ли по отношение на моя характер или нещо? Ами не. По-скоро първият ми въпрос към вас е, какво е това въобще да бъдеш лидер на такава група като Кокобен? Това са някакви сериозни тук... От ирония извънъж... Да бъдеш лидер на Кокобен. От ирония извънъж... Колко сериозно. Усещаш колко тривиално звучиш. Кое е това да бъдеш лидер на Кокобен? Какви са бъдеш ми творчески планове? Ало, как ти влияе славата? Добре, да. Първо, за да не звучи тривиално, готино ли е да си шеф? Готино ли е? Да, готино ли. Какво означава тази дума? Какво означава? Ние сме виждали тук какво става на вокална репетиция. Мазаха. Изведнъж имате, задавате ми въпрос дали характера ми пречи на това, което правя или ми е полезен, така ли? Аз бях полезен, много спокоен човек, съвсем сериозно ви показвам, като ми задавате така въпроса. Бях центъра на компанията, когато бях в началото на студентските години и в казармата, и в училище, защото просто винаги съм обичал да се шегувам. Не си спомням да съм изпадал в умопомрачителен бяс, ярост или някакви подобни състояния.